Гледам. В настоящия момент се провежда първия оглед. Предстои още оглед и на светлата част на денонощието, предстоят и допълнителни огледи. С няколко думи, каква е ситуацията според установеното към този момент? Пак подчертавам, че това е резултат на началните следствени действия. Касае се за очевидно семейство, което живее тук около година, година и половина, след като се е преселило от София. Жертвите са пет. Това са баща, неговият син, дъщерята на съпругата в семейството, още един младеж, който очевидно е нейн приятел, и майката на съпругата в семейството, която е родена през 1945 година, т.е. възрастна, почти неподвижна жена. Всички те, говоря по първоначални данни, са застреляни с по един изстрел с малокалибрено оръжие. Застреляно е и кучето, немска овчарка на семейството. Вече знаете, и вие сме обявили едно лице, жена, която така във връзка с това извършено деяние. Това реално е жената, която е живела на съпружески начала, без да има граждански брак, с един от убитите. В тази връзка е обявена за издирване. Обявен е и автомобил BMW X Петица, който е собственост на семейството. В момента в неизвестност, така че него сме го обявили, за да изчистиме изцяло всички версии. Просто липсва на место престъплението, така че до момента, в който не открием, не можем да предполагаме абсолютно нищо. Към момента, както ви казах, главният прокурор те първо започват процесуално-следствените действия. Все още се извършва заснемане и действия, които не предполагат движение на телата, така че към момента няма намерено оръжие, но не изключваме при продължаване на огледа да бъде открито такова. Кога е извършено убийството? На този етап това не може да бъде казано. Те първо се уточняват свидетели. Времето е в новогодишната нощ. Най-вероятно. Дали това е така, в крайна сметка ще потвърдят експертизите. Но най-вероятно това се е случило в новогодишната нощ. Тоест, в рамките на недълъг период от време, последователно са били застреляни баща или съпруга, ако мога така да се изразя, във фактическото съжителство, неговият син, след това дъщерята на съпругата или майката, която издирваме в момента и която е обявена за издирване, още един младеж, застреляна е майката на жената, застреляно е и куче. А момичето и момчето не са брат и сестра, така ли? Не, не са. Всеки от както убития, така и издирваната в момента, за тях това е втори брак или второ фактическо съжителство. А възрастната жена е майка на избягала? Точно така. Не можем да кажем дали е избягала. Към момента тази жена е издирвана. Да. Безспорно е тежко криминално престъпление, което е извършено, пак казвам, очевидно доста хладнокръвно. В момента установяваме свидетели, с които да изчистиме последния момент, в който са видени заедно, по-отделно, така че към момента повече от това, което ви казахме, няма какво да кажем, тъй като няма да стъпиме на факти. Някакво криминално минало някой от тях да има или... Всичко се установява в момента. Криминално минало, регистрации, връзки, телефонни връзки, последни виждания от съседи и така нататък. Тоест в момента работи целият капацитет на столичната дирекция на вътрешните работи. БМВ-то както тук, така и на други места. БМВ-то се издирва. Сигналът е подаден от близък на семейството, след което при посещение на жилището от полицейски орган, вече станало първите, които са влезли в къща, са полицейски орган. Очевидно става въпрос за изключително дръзко, изключително цинично и брутално престъпление. Работи се по всички версии, няма да се пусне нито една, но не бихме могли да коментираме нищо повече към настоящия момент. Дали някой от хората, които са там извършили престъплението, е въпрос на доказване. Към момента и тази версия се проверява, макар че не пропускаме и останалите. Тепърва ще се извършва и динамичен оглед, тепърва съдебни лекари и експерти ще работят със всеки от труповете. Така че на този етап да се говори за убийство и самоубийство или каквото и да било друго е още много-много рано. Нека оставим криминалистите да си свършат работата. Аз съм сигурен, че до утре по някакъв начин поне основната версия ще изкристализира. Това, което можем да кажем по общо споразумение с колегите от МВР,
Друга информация, освен тази, няма да бъде давана до момента, до който имаме съответна версия. Това най-вероятно ще стане утре, когато ще бъдете информирани на брифинг. Тоест, друга информация на този етап не можем да изнесем, не защото не искаме, а защото тя не би почивала на каквито и да е факти, докато експертите не си кажат думата.